Само трябва да оцелеем, защото нали, тук пътя позволява малко по-екстремно шофиране. Здравейте хора! Днеска малко по-различно от ремонтите по колата, понеже колата е добре, няма проблеми, не е нужен някакъв спешен ремонт. Сега тук ще отидем там, този мост. Айде, надолу. Да ти показвам ли шапката, бе? Айде, няма да показвам, че се изплашат хората. Мале. Къде ма докара тук? По тези чукари. Добре. Аз така баш няма да мога. Май ще намерим някакъв друг път. По-добър. Ето е тук. Ами хора, малко сред природата. Решихме да дойдем, ето ще да падна тук, що няма проблеми. Затова избирам по-такъв маршрут. По-безопасен, обаче въпреки това си е опасно. Така. Да видим сега как ще стигнем до моста. Не е толкова трудно. Ще ви покажа язовира колко е пълен. По принцип тук трябва да има вода, обаче тук в момента няма. Ще ви покажа после язовира колко е пълен. На идване не снимах, сега на връщане ще ви покажа. Така. Ето го мостчето. Пак ли от тук минаваш през тия стръмните работи? Аре, я ще мина, какво да правя? Няма да заобикарам. Така. Ето го моста, стъпваме на моста. Оп. Да. Там горе ли се качва? Ти някакъв каскаджор си, май. Интересни мостчета. Да. Ето тук вижте реката. Ето там. Сега съм в момента точно на върха на моста. Ето, точно на върха съм. Реката от тази страна, продължава нататък. Обаче тук е много малко водата. Не е нищо. Това е нулата направо. Ще ви покажа после колко много вода има. Просто страшно много вода. Хайде да минем тук. Ето моста, минахме моста. Сега ще видим тук какво има. Гледайте само каква природа. Гледайте каква природа, сега ще ви покажа. Качвате се тук и вижте с какво става въпрос. Каква природа, вижте. Ето го моста. Другата страна се вече. Има малко вятър. То се чува сигурно. Това каскадьор не знам какво иска да направи. Иска да падне във водата, ми се струва. Я влезте и скъпи вътре, бе! Нали? Супер! Ето тук човек се чувства все едно наистина свободен, далеч от града, далеч от всичко. Просто е уникално място. Много вятър има, просто съжалявам, обаче това е положението. Ще го спра за момента, после от колата ще се включа отново на прибиране, да ви покажа красотата. Пора да се вземе надолу сега към хубавите гледки на язовира
Ей, сега след малко би трябвало сме там. Оп. Сега ще видим какво става. Само трябва да оцелеем до там. 100, брат! Само трябва да оцелеем, защото тук пътя позволява малко по-екстремно шофиране. Тук вече намалихме долу. Както ускорява бързо, така и бързо спира. Това е хубавото на колата. Тук да нямам само някои изненади на завоя. Тук мога да ви покажа отстрани. Ето там долу е язовира, вижте къде. Там. Сега ще е по-близко. Няма ли само това гледката? Не знам, защото като има завой и аз такварям телефона, сигурно завива в някаква игра. Е така. Аз спрям да пивам вода някъде. Сега ще има и за вода някъде, трябва да някаква чешмичка. Че тръгнахме да обикаляме, пък не сме взели никаква вода за пиене или някакъв сок нещо. Ама плана не беше такъв. Плана беше малко и то накрая стана много. Ама няма нищо. С други път ще се знае вече. Като се ходи някъде по-далече е с вода. Сложително. Ето тук има почва вече някаква вода да има от язовира. Ето вижте. Не се вижда много добре още. Сега ще погледнем. Ето. Ето тук вече е за тази гледка говоря. Сега ще ви покажа гледката. Само секунда да слезем от колата. Така. Като почнем от там, ще за какво става въпрос. Каква красота. Ще приближа малко така да видите. Ще за какво става въпрос. Колко е красиво. Доста вода има тук язовира. Надявам се постоянно да има. Да има тази красота. Балкан, вода. Какво ви трябва повече? Ето вижте. Ами сега хора, след тази хубава гледка ще ви покажа една друга гледка, дето колата по принцип сега ще минем от там. След малко пак ще се включим. Хайде до после. Хора, гледайте сега през къв път ще мина, за да ви покажа една хубава гледка. Надявам се да мина по-точно, защото още не мога да мина. Вижте какъв е пътя, странен. Искам да ви покажа една гледка. Това си е сериозен път нагоре. За да стигнеш чак до върха и да видиш една вода, така да я кажем. Така. Почти качихме върха. Има дори тук беседка. Но то не е беседка, ами пейка с... Аз това такова нещо не бях виждал. Да си призная честно. Това такова нещо не бях... Мале. Аз такова нещо не бях виждал.
Струваше си катеренето. Лодка има. Вижте тук водата. Вижте там също има. Вижте за какво става въпрос. Такова нещо не се вижда всеки ден. Такова нещо всеки ден не се вижда. Струваше си качването. Има тук пейка, масичка, още една пейка. Човек може да седи, да се почини. Ево там тръгва водата, вижте. През тук. И това се получава. Уникална гледка. Надявам се да ви е харесало. Хайде след малко пак ще се включа. Ами хора, показах ви красотата на гората и язовира. Тук сега вече на прибиране няма много загледане. Мисля това да е края на клипа. Ако ви е харесало какво съм ви показал, като махнем ремонтите на страна, абонирайте се за канала и просто коментирайте нещо. Чао сега!